Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Борис Райков, фен на Формула 1, на Алонсо и на Ферари, пита в крайна сметка какъв е начинът, по който работят правилата по отношение на затварянето на пита, кога е отворен, при какви обстоятелства, кога кола за сигурност в едно състезание може да направи така, че пита да е затворен, могат да влизат в дадени условия пилотите, в други не, в хода на състезанията и в тренировките. В дадена ситуация, кой е губещ и кой е печелив. Значи, отварянето на пита обикновено е свързано с наистина ситуацията на пистата. Във Формула 1, за разлика примерно от NASCAR, няма някакви такива обстоятелства, при които пита да е затворен, дори тогава, когато, да речем, на пистата всичко е спокойно, няма някакви утежняващи от гледна точка на безопасността събития. Примерно, ако си спомняте състезанието на Монца, което спечели Пиер Гасли, или тогава заради инцидента на Кевин Магнусен, ако не се лъжа, беше затворен пита, въпреки това Хамилтън влезе без да се усетят в конкретната ситуация какво се случва. Във формулата пита почти винаги е отворен. Има, разбира се, ситуации, при които това не се случва, ако нещо се е случило в самия пит или при някакви други варианти, които обаче са много по-редки изключения. По принцип, в хода пък на тренировките, аз честно казано, почти не си спомням да има ситуация пита да е затворен и някой да не може да спре. Напротив, по-скоро пита се отваря, автомобилите преминават през него тогава, когато на старт финалната права, да речем, се е случило нещо, но затварянето и отварянето на пита във формулата не играят кой знае каква ключова роля. В някаква ситуация, примерно, по-скоро прозореца, в който ти можеш да смениш гуми, може да се отвори тогава, когато, да речем, лидерите са подминали влизането в пита. И в следващия момент се появява сигнала за сейфти кар, т.е. темпото се намалява или виртуален сейфти кар. И те губят, нали, когато говорим за това кой печеливш, кой губеш, защото те са подминали, другите спират, сменят гумите си, те трябва да направят една цяла обиколка и да сторят същото, през това време автомобил за сигурност излиза, ако техните гуми са износени и така нататък и така нататък. Ако си спомним и финала, нали, на състезанието 2021 година в Абу Даби, също имаше една много така особена ситуация с излизането на автомобил за сигурност, след това с рестартирането на състезанието, с момента, в който ти можеш да смениш или да не смениш гуми. Нали? Избора е твой, но пита не беше затворен в нито един момент. Така че пита като затваряне и отваряне, не мисля, че може да донесе някакви, кой знае какви промени в структурата на състезанията от Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.